Разликата е 1 232 хиляди лева, 246,8 стотинки. Така. Това е, нали, една доста основна причина, бих казал. Втора такава причина, която разглеждахме и на комисиите, това беше по отношение за увеличаването на количеството отпадък от нерегламентираните сметища, което, както казахме, е близо 4 пъти повече от предходната година. Имахме така доста подадени сигнали, преписки, 27 на брой, като там се касаеше за близо 36 терена, 11 от които не бяха общински, но останалите сме ги почистили. Почистеното възлиза на около 2308 тона, което ние сме входирали на сепариращата инсталация и съответно неоползотворяемата фракция е била депонирана след това в регионалното депо. По отношение на сметосъбирането и хигиената, знаете, в новата поръчка са обединени дейности по сметосъбиране и обществена хигиена. Друго ново обстоятелство е разделянето на дейността по сметосъбиране по няколко компонента. Събиране на отпадъците чрез автоматизираното обслужване, ръчно обслужване, едрогабаритните отпадъци и почистването около контейнерите. За предходните периоди обаче липсват отчетни данни, тъй като сметосъбирането не е било организирано по същия начин. Също така бих искал и да припомня, че от началото на новия договор всички съдове тип Норд са подменени с нови, някои са подменени с по-големи, части от така наречените бобри също са подменени с Нордове. Като по този начин сме разширили реално системата. Разположили сме и допълнителни контейнери съответно. И така на последно място, статистически още малко данни, от 1 януари 2024 година до 20 септември 2024 година, сравнено с 1 януари 2025 до 20 септември 2025, разликата в количествата е 3346 тона, което е близо 10% от цялото количество, повече през тази година. Така в заключение бих искал да кажа, че допускането на дефицит в тази дейност би довело до неразплатени и просрочени задължения към фирмите, които могат да претендират за неустойка и съответно за принудително събиране на вземанията си с лихви. Общината ще натрупа просрочени задължения, ще влезе в списъка на Министерството на финансите като община в риск, а в същото време ще има наличен ресурс за разплащане на задълженията. Това, което също искам да кажа, нямаме промяна в единични цени. Разликата е единствено в количествата и в нещата, които, като първата точка, която споменах, които не можем да предвидим. Влизането на въпросното комплексно разрешително. Благодаря ви. Това е, което исках да докладвам. Благодаря. Иво Пазарджиев, изказване. Уважаеми колеги, аз си прегледах материалите отново във връзка с текущата сесия и това, което ме притеснява, господин кмет, искам по-скоро въпроса ми е към вас, тъй като винаги сме разговаряли, че е хубаво да създаваме способности на общината, да имаме техника. Това, което ме притеснява в 2 Римско, че отпадат 2 превозни средства, за които ние сме гласували средства, а именно товарен автомобил самосвал с двойна кабина 3,5 тона и тежкотоварен камион с самосвална настройка нов. И тук става въпрос действително за машини, които считам, че са важни по двете дейности, за които изборих. Защо се отказваме да придобием тези машини, които считам, че биха подобрили работата на нашите предприятия? Благодаря. Благодаря. Богомил Тодоров, реплика. Богомиле? Натиснато е тук реплика. Христо Попов, изказване. Сигурно грешка.
Благодаря, господин председател. Моля за тишина. Моля за тишина. Уважаеми колеги, господин кмете, първо, под необходимост от извършване на корекции, свързани с оптималното и целесообразно използване на средствата в план сметката по член 66 от Закона за местни данъци и такси, трябва да се разбира, че общината иска от Общинския съвет да гласуваме сумата от 2 милиона 328 хиляди 338 лева допълнително за цялата дейност чистота, която е разпределена между 3 фирми. Фирмите са Консорциум Парк Строй ДЗЗД, дружество регистрирано по Закона за задълженията и договорите. За него се искат допълнителни 600 хиляди лева, при планиране 750 хиляди и до сега изплатени 925 хиляди 311 лева и 73 стотинки. Другата фирма е Д'Консей ООД, която се оперира на площадката за сепариране. За нея са предвидени 4 милиона 118 хиляди 732 лева и са изплатени 3 милиона, това е до края на август, 635 хиляди 358 лева и 83 стотинки. Искат се допълнително 500 хиляди лева, не знам дали ще им стигнат до края на годината. Третата фирма, Консорциум Еко Русе Груп ДЗЗД, също дружество регистрирано по Закона за задължението и договорите. То се занимава с сметосъбирането и извозването на отпадъците до сепариращата инсталация, също и обществена хигиена. Значи за сметосъбирането е предвидено 6 милиона 198 хиляди 520 лева и са изплатени 5 милиона 149 хиляди 814 лева и 47 стотинки. За обществена хигиена, това е миене на улици, снегопочистване, са предвидени 5 милиона 241 хиляди 535 лева и до края на август са изплатени 4 милиона 159 хиляди 720 лева и 76 стотинки. Или общо за цялата дейност чистота в бюджета са предвидени 16 милиона 308 хиляди 787 лева и са приведени до края на август 14 милиона 284 хиляди 455 лева. Или малко над 2 милиона остават. Исканите суми, според доклада, са 2 милиона 670 хиляди, но 2 милиона 328 хиляди са ориентирайки се към приключване. Тоест пак ще има недостиг от 341 хиляди лева. Имаме сериозни съмнения, че обемите, които са признати от общината, не отговарят на действителните. Благодаря. Благодаря. Елеонора Николова, изказване. Уважаеми господин кмет, уважаеми колеги, действително сумите, които се претендират да бъдат гласувани днес от нас, са впечатляващи. Аз не знам те как са разчетени в договорите, които са подписали фирмите. Защото говорим за обществени поръчки и за договори, а пък договор е закон между възложителя и между изпълнителя. Това от една страна. От друга, аз няма да престана да питам какво се случва с тези 3 милиона, които са неправомерно събрани от русенските граждани и от които до сега са върнати по мои сведения около 3000 лева. Аз заявявам, че докато не бъдем почтени с русенските граждани, докато не им върнем над внесените суми, аз отказвам да говоря и да участвам в обсъждане какви нови суми трябва да насочваме. Първо трябва да се разплатим, първо трябва да създадем алгоритъм за връщане на парите и едва тогава да разговаряме, след като сме наясно с какво фактически разполагаме. Тези 3 милиона за мен са минус. Той така трябва да бъде отразен в бюджета за чистота на града, така че предлагам да чуем отговора на господин кмета. Откъде говоря за сумата 3 милиона? Преди за мен за София, госпожа Старцева, ние попитахме колко са надвзетите суми от такса битови отпадъци 23-24 година.
Жената отговори 3 милиона. Ако не е била точна, и аз не съм точна. Пак по данни от Общинска администрация, възстановените суми са 3000. Искам да кажа, че в ДОПК изрично е записано, че възстановяването на сумите става по два начина. Или по индивидуална молба на лицето, чиято сума което е ощетено, или по инициатива на органа по приходите. Така че аз предлагам органа по приходите под егидата на господин кмета да направи необходимото и да върне парите. Благодаря. На всяко излиза реплика на Богомил Тодоров. Наистина или... За трети път става. Диан Герасимов, изказване. Благодаря ви, господин председател. Уважаеми колеги, така с интерес слушах докладната на господин Лазаров. Той може би така поглеждаше към мен, защото на Комисия по екология доста коментирахме и така имах претенции към голяма част от липсващия всъщност анализ и така изказването ми е в тази посока. Когато през март тази година регионалното депо е спряло да приема определени отпадъци, това сега не може да се представя като внезапна криза. Това е било нормативно предизвестие с ясни последствия и ясна дата на влизане в сила 19 марта. Въпреки това администрацията тогава не прави никакъв анализ, никаква актуализация не се предлага на план сметката, нито дори предупреждение към Общинския съвет, впрочем. Всъщност към края на юни в отчета за изпълнение на бюджета няма и намек, че предстои проблем. Само че между 30 юни и 20 август за 50 дни разходите по дейност чистота скачат от 49% до над 83%, т.е. над 30% от годишния бюджет в рамките на тези 50 дни. Попитахме на комисия какво е наложило това. Отговорът беше: хората излезли по площадките лятото, затова се увеличава кратността на почистването. Уважаеми колеги, сезонното почистване и ползване на градската среда не може да бъде изненада. Това е някакво базово планиране, а ако не е планирано, вече е базова управленска грешка. Сега от нас се иска да покрием 2,32 милиона, като урежем инвестиции, изчерпим целия резерв на общината и стискаме палци да не стигнат. Остават едни 340 хиляди лева без осигурен източник, но това не е признато като риск, защото е прогнозна и можело да не се наложи. Има ли съмнение, някаква капка останала, че прогнозите в случая явно не са адекватни? В същото време една от предвидените мерки за справяне с проблема е намаляване кратността на почистванията. И това на мен вече ми звучи като някаква институционална шизофрения. Аз не мога да разбера кое е правилното. В докладната четем абстрактни формулировки като повишена кратност, почистване на замърсяванията, но не са ни представени локации, обеми, стойности за тях, протоколи от извършените дейности, извънредните възлагания, как са били разписани, анексирани ли са чрез договорите съответните. И в тази връзка ние няма как да подкрепим такова решение, защото той е символ не на криза, а според нас на лошо управление и липса на отчетност. Отказ от стратегическо планиране и прозрачност. Завършвам, господин председател. Отговорността не е на Общинския съвет. В случая кризата с боклука в Русе е изцяло отговорност на кмета Пенчо Милков. Благодаря ви. Мариан Димитров, изказване. Уважаеми колеги, реплики съм получили. Уважаеми господин председател, уважаеми господин кмете. Гражданите считат, че в общините най-много се краде от събирането на битови отпадъци и тяхното депониране, от обществената хигиена, от снегопочистването и от озеленяването. И по правило кметовете на големите градове след приключването на мандата им изведнъж стават милионери. Като основание за
предложената ни корекция на план сметката е посочено оптимално и целесообразно използване на предвидените средства. Все едно, че план сметката не е на недостиг, а в излишък. Ако предвидените за тези дейности средства бюджет 2025 бяха изразходвани оптимално и целесообразно, то нямаше да има искане за увеличаване на тези средства. По първа точка, относно почистване на междублоковите пространства, се набива в очи факта, че на частната фирма Консорциум Парк Строй е изплатена сумата от 925 хил. лева. Още на 31 август 2025 година. С 175 хил. лева в повече от планираните за годината. 750 хил. лева. В същото време, общинското предприятие Парк Строй все още не може да усвои предвидените му за годината 150 хил. лева. Пак на същия частен консорциум за почистване на територия за широко обществено ползване са планувани 500 хил. лева, като до края на август са му изплатени 414 хиляди. Парк Строй, общинското предприятие, има планувани 600 хил. лева и далеч от тяхното изчерпване. Господин Кмете, твърдите, че недостигът на средства се дължи на увеличаване броя на почистването в междублоковите пространства и кратността при почистване на детските площадки. Но защо посочените от вас причини не се отразяват само в дейността на частния консорциум, а не и на общинското предприятие? По втора точка, относно предварително третиране на смесените битови отпадъци от ДКОНСЕЙ, твърдите, че планираните средства са изчерпвани, защото са почистени по-големи по площ и обем нерегламентирани сметища съгласно предписанията на РИОСВ Русе и събраните отпадъци са предадени за предварително третиране. Съгласно направените предписания от РИОСВ Русе, въпросните нерегламентирани сметища за изтеклия период са 45 броя, като само 5 броя от тях са в общински имоти и 40 броя са в частни имоти. Почистването на сметища в частните имоти е задължение на собствениците на имотите и разходите са за тяхна сметка. Задължение обаче е на община Русе да засили контрола и да не допуска създаването на нерегламентирани сметища в общински имоти. По трета точка, относно събирането и транспортирането на битови отпадъци, като основна причина за недостига на средства е посочен факта, че със съдове нор се събират и извозват механизирано 98% от битовите отпадъци, а ръчно се събират само 2%. Миналата година със съдовете Бобър механизирано са се събирали и извозили само 70% и ръчно сметосъбиране 30%. С тези данни, господин Кмете, вие твърдите, че ръчното сметосъбиране е по-ефтино от масивното сметосъбиране. Нали пак вие обяснявахте, че с съдовете Норд разходите по сметосъбиране ще паднат драстично, защото капаците на съдовете Бобър са винаги отворени и 30% от тяхното съдържание е влага, която транспортираме до сметището. Съветът няма да подкрепим това предложение. Изказване Рена Стефанова. Да. Той трябваше да почне. Уважаеми господин председател, господин кмет, колеги. Моля за тишина. Както стана ясно, нашата група няма да подкрепи това предложение. Колегата Герасимов изложи част от съображенията, които имаме. Аз ще изложа останалата част от съображенията, които имаме. Защото ми се струва, че е крайно време тук да говорим с конкретика и да си казваме нещата такива, каквито са. Говорим в момента за 3 вида дейности по чистота, които са предмет на 3 договора, които са сключени с обществени поръчки. Да се правим, че току-що научаваме какви обеми е трябвало да бъдат почиствани, извозвани и така нататък, е меко казано смущаващо. Защото, когато възлагаме заданието за една обществена поръчка, нормалният управленец е събрал всички относими данни, направил анализ и съответно възлага задание, което ще е адекватно на това, което след това трябва да се изпълни. 3 договори са сключени през 24-та година, а не примерно през 20-та година, когато да кажем, че е било нещо по-различно. Аз като юрист изпитвам и едно друго смущение. Ако ние в момента приемем това изменение в план сметката, ние ще надхвърлим в значителна част договореното в 3 договора за обществените поръчки за почистването. Закона за обществените поръчки ни казва, че изменения принципно не могат да се правят. И допуска няколко изключения, при които това е възможно, но аз не чух тук някой да е предложил изменение на договорите. Ако някой колега юрист е чул, да ме подсети. Не мисля, че сме в някои от хипотезите на ЗОП, когато можем да искаме това изменение. Тоест, каква опасност виждам тук, освен че ще похарчим ни пари, абсолютно непрозрачно.
Ако ние допуснем това, ще сме нарушили и финансовата дисциплина. И аз не знам през следващ одит на община Русе дали пък няма да има санкции за това наше поведение. Така че, колеги, замислете се дали е добре да подкрепим едно такова предложение. Нашата група няма да го подкрепи. Благодаря. Благодаря. Светлозар Симеонов. Господин Кмете, господин председател, господа колеги. Аз лично ще го подкрепа и ще кажа защо. Защото имаме ни опасение, че може да се случи това, което се случи в София. Да не стане така, ние и гражданите на град Русе да потънем в мизерия сега. Аз не знам дали сметките дали са верни на кметската администрация. То ще се покаже за времето до края на годината и има си компетентни органи, които после могат да си кажат тяхното становище какво е ставало. За това, според мен, ние нямаме много голям избор. Спрямо моето мнение, което мога да дам, че ако ние не гласуваме това в момента, което иска администрацията, ще потънем в една мизерия, в която ще оставим наистина ще стане като столицата. Аз не мисля, че трябва да вземем този пример и от хора от столицата. Така че за мен аз лично ще гласувам за, независимо, че много не съм съгласен точно такъв голям от резерва да изкараме точно така голяма сума. Да, благодаря. Мариан Димитров. Реплика. На Светло. Готино. Господин Симеонов, вие казахте, че нямаме друг избор. Аз не ми стигна времето да кажа избора какъв е. Значи, преди години аз имах честта да работя като консултант в общината по чистотата. Трябва да ви кажа, че многократно бях натискан да подписвам актове, които за дейности, които не бяха извършени, то от частните фирми. Разбира се, че отказах и съответно изкарах 5 месеца и 20 дена и ме освободиха, защото не съм се вписвал в концепцията на тогавашния кмет. Считам, че господин кмета трябва да засили контрола по отчитането на дейността на тези частни фирми и да увеличи обема на работа на общинската фирма, както той само обеща в предизборната си кампания 2019 година, с което му спечели и мене да гласувам за него тогава. Така че има изход. Има изход, изхода не е в увеличаване на... Аз съм ги казал на когото трябва. Моля, без от място реплики да правите. Така. Други изказвания няма. Да. За отговор на поставените въпроси. Да, Емилия Пенева. Вземам отношение по повод въпроса на Иво Пазарджиев. Защо се налага точно от камионите, самосвалите, които са предназначени за дейността на комунални дейности? Ами, за съжаление, резерва на общината не е толкова голям, който да покрие недостига, който се очертава, и не можем да оставим общината в зимния период без никакъв резерв. Вече сме месец октомври. Тези ДМА-та, които са предназначени за дейността на комунални дейности, спокойно могат да бъдат заложени в следващата година и да се използват по предназначение в дейността на комунални дейности. Да, господин Наков ще отговори също на поставени въпроси. Благодаря ви, господин председател. Уважаеми господин кмет, дами и господа общински съветници, ще направя аргументиран опит към госпожа Николова и към всички вас за прословутото възстановяване на суми на гражданите и да се изясни веднъж за винаги и трайно да разберете, че те не са ощетени и нашите действия като орган по приходите на дирекцията, която завеждаме, не са в цел ущърб, а напротив, за да се улеснат гражданите. Вярно е, че може и по инициатива на орган по приходите да се възстановят сумите, но за целта на нас не трябва банкова сметка на лицето. И няма как да стане в текущата година 25-та. В 26-та, когато направим облозите за данък и за такса битов отпадък, тогава бихме могли преди плащане да
намалим задължението за текущата година и това е най-лесният начин, без нарочен финансов документ, просто счетоводно прихващане на надвнесена сума срещу задължението, което вече е текущо за новата година. Но в момента при липса на задължения лицата идват да се подават искания. Сумите, които са възстановени към момента са 400 000 лева, без 2 или 3 000 лева ги гледах във вторник или сряда. Тук идва една трудност, която не съветвам, нали, да се насочват гражданите към нас, защото когато плаща едно лице, му плати на 10 лица. Обаче, когато дойдат да си искат сумите, трябва всеки сам или пълномощно да донесе и отделни банкови сметки. Тоест, процедурата, при която ние на 62 000 партиди данъчни след съдебния акт и вече са надвнесени и ние ще върнем с лимитирания брой служители, които имаме, това е невъзможно. Просто на новото плащане това е единствено удачен и лесен вариант и гражданите да не са ощетени. Това е, което исках да кажа. Да, без реплики. Какво предварително? От място. Предварително нямаме задължения, нямаме банкова сметка. Направени са на минус. Всички искания са разгледани и в срока 30-дневния срока разглеждат са, възстановени са. В част от исканията, голяма част от исканията, хората сами настояват да са прихвани за следващо задължение. Да. Това е, надявам се да изчистям въпроса и да знаете аргументирано, че след съдебния акт той се изпълнява и гражданите не са ощетени. Благодаря. Кмета на общината. Уважаеми господин председател, уважаеми колеги общински съветници, вземам думата, за да дам разяснения, въпреки че изрично бях казал на комисиите да се даде цялата информация, за да няма днес неясноти. През миналата година се случиха две неща, които поставиха сметките, които ние правим на изпитание и се налага съответната корекция. Три неща. Първото, и мисля, че достатъчно ясно заместник кмета ги разясни, на комисии бях информиран, че са разяснявани, явно трябва да си ги кажем още един път и на сесия. Първоначално е от промяната в позицията всички отпадъци да могат, вече е забранено да влизат на депото директно. Дали е можело общината да го предвиди, аз не съм от хората, които са специалисти по всичко, нито колегите ми тук, но няма такъв предходен опит в общината всички отпадъци да ходят на сепарираща инсталация. Така че няма как ние да го предвидим от март месец, да направим всички оценки, да ви ги вкараме в май или юни, какво се очаква до края на годината. Виждайки реалните обеми, защо го казвам това? Защото на сепарираща инсталация, ако прочетете договора, влизат вече 100% от отпадъците. Там има отделяне на рециклируеми отпадъци, има отделяне на подситова фракция, има отделяне на МДФ и останалото количество отива на депо, където отново се заплаща от нас за друг вид услуги. От всички. Няма как да се направи предварително този анализ, без да се натрупа опит от няколко месеца, който ще необходим. Така че сега ви предлагаме първо, това е основанието. Второ, не знам за какви бройки нерегламентирани сметища сте броили вие, обаче аз знам, че чистим нерегламентирани сметища в ежедневен порядък. Тази година обаче регионалната инспекция по околна среда изрично изиска от община Русе да се почистят сметища, които не са чистени от много години. Говоря от десетки. Едното такова емблематично е в Пухлево дере, където е един човек, който вече, поне ние сме го подавали в прокуратурата, смята, че има частно сметище на общинския терен. Там сме сложили мобилни камери, сложена е вече мантинела, но преди това там са изчистени огромно количество тонове с отпадъци, които са трупани с години. Реално това е обстоятелство. Ние нямаше как да го включим в нашата работа. Така че количествата на отпадъка е променен. Колкото и да говорите за изменение на договорите, за страх, паника и проверяващи органи, няма изменение на договорите. Нашите договори са с пределни цени по всяка услуга, но е записано, че се заплаща на заявена работа. Тоест, когато, особено за обществената хигиена, и това се прави точно защото работата на общинското
общинското предприятие се разраства. Когато аз станах кмет, общинското предприятие не чистеше никаква зона в града. В момента цялата централна градска част, всички дейности плюс двата парка се обслужват от предприятието. Така че и там се грижим да се работи. И това не е само за града. Нови работници има в двете предприятия и те са осигурени за кметствата в община Русе по още един работник от началото на този мандат, за да може именно те са свои работници, също колегите да работят, а не за всяко нещо да се търсят външни изпълнители. Сега, още няколко въпроси само да засегна. Така, по третия елемент, който е изключително важен и действа в община Русе, а не действа на други места, това е, че ние имаме пълна палитра от съоръжения за третиране на отпадъците. Само 3 града имат анаеробни инсталации, доколкото на мен ми е известно, в другите 2 не работят така добре анаеробните инсталации, както работи нашата инсталация. Ние имаме сепарираща инсталация. Към анаеробната инсталация има компостираща инсталация. Всичко това е оказано по изисквания от Европейската комисия. И тук на всички ще кажа, че чистотата и изпълнение на европейските норми не е евтино. Занимание. Е било едно време, когато отпадъка се е събирал от едни хора и се е хвърлял на едно място там, в някаква дупка или в края на града или селото. Сега изобщо не може да се действа така и е изключително скъпо да изпълниш всички тези изисквания. Сега, по отношение на изказванията, как сме ощетявали гражданите и как трябва да им върнем парите. Изумен съм, защото тук в Общинския съвет се формира воля, след като ние водихме сигурно час-два дебат, какви са новите цени, какви изисквания има общината да постигне и Общинския съвет формира мнозинство да се предприемат мерки, за да се увеличат вземанията от хората. Днеска пак стана дума за това. Няма как нарочно, значи да кажеш да върнем пари, означава нарочно да искаш още по-малко средства да разполага община Русе за собствената си чистота и за уреждане на собствените си дейности. Не просто, че трябва решението на Общинския съвет е отменено изцяло на процесуално основание от съда, на процесуално основание. Всички аргументи, които ние тук сме навели, трябва да се знаят и вие трябва да знаете, че тези суми, които ние събираме, са неадекватни към количеството и качеството на услугите, които се предоставят. И че сумите трябва да се завишават. План сметката на община Русе се захранва с много милиони от други източници, а не само от такса битови отпадъци. Това е въпрос, който много скоро, да не кажа на следващата сесия, ще ви го поставя за решаване, защото държавата ни кара да го решим. По тази причина сме пуснали и писма до нашите народни представители, за да искаме и законодателни промени, касаещи това. Така че никой не е ощетен. Всеки, който е поискал да му се възстанови сумата, е предложил банкова сметка, му е възстановена. В следващата година заявявам абсолютно отговорно пред вас, за да се справим с чистотата, с тези вземания няма как да продължаваме. Няма как да продължаваме. Така че всяко изказване, особено пък от хора, които разбират от това, мога да го приема само като злонамерено. Качеството ще се запази и ще се повишава, ако средствата се повишават. Това е истината. Дали ни харесва или не. Колкото и да цитирате тук суми, милиони, стотици хиляди или нещо, това са дейности, които са възлагани и са приемани не от един служител. Отделно на всеки протокол има множество корекции и сумите са намалявани, които са претендирани. За всеки един протокол към всяка една фирма. Няма по-голям радетел от мен да се изпълняват дружествата максимално с общински предприятия. Но когато един път е допуснато това да не е така, ресурса сега за възстановяване на тази дейност ще струва десетки милиони и години, за да се закупят обратно тези сили и средства, за да го направим. Няма да кажа, че ви моля да не политизираме всеки толкова важен въпрос, защото явно тук е политически орган и е нормално да има политическо говорене. Обаче в крайна сметка хората се дезинформират от някои от изказванията. И това не е истина. Нито е страшно, нито е незаконно.
Нормално е, когато си поръчал да ти изчистят, да си платиш. И сега ние сме представили на Общинския съвет тази точка. Реално, ако не се подкрепи точката, тези хора, които гласуват против, изцяло биха го направили, за да създадат грижи на кмета. А грижите към кмета са в крайна сметка лошо отношение и грижи създавате на гражданите, не на мен. Да, благодаря. Иво Пазарджиев, реплика. Аз използвам формата на реплика, за да кажа, че не съм удовлетворен от отговора, който получих на моя въпрос, тъй като да говорим за резерва, при положение, че имаме едни средства, които са предварително планирани и гласувани от нас за закупуването на тези превозни средства, според мен не е правилно. Така че аз тук очаквам корекция в политиката и в начина, по който се разходва средства, тъй като действително след като сме имали намерение да увеличим способности и силите на нашето предприятие за комунални дейности, не виждам защо сега трябва да се отказваме. Или има нещо, което не ни се казва в момента. Благодаря. Диан Герасимов, реплика. Благодаря ви, господин председател. Благодаря ви, господин кмет, най-вече за нормалния и спокоен тон, с който направихте вашия отговор. Напоследък все по-рядко. Аз вземам реплика към вашите думи, че да, окей, трябва да максимална степен да информираме гражданите и да не правим изказвания, които да ги дезинформират. Това е много, много ценна реплика. И за това зададохме толкова купища въпроси, които имаха за цел точно това. И тъй като вие някога казахте, че прозрачното управление означава, че общината ще бъде като стъклена сграда, в която всеки ще може да погледне всяка процедура, всеки документ ще бъдат налични, за да може хората да бъдат спокойни как се разходват публичните средства. Отново ще попитам, въз основа на какъв анализ беше взето решение за възлагане на допълнителните дейности? Не говоря злонамерено. Това са въпроси. Към консорциум ДЗД Паркстрой, които ясно надвишават бюджета. Има ли допълнителни споразумения с тях? Какво ще правим, ако се наложат нови разходи до края на годината, колеги? Ние сме с изпразнен резерв. Вие отговорихте, че всъщност това гласуване е тренировка за същинското повишаване на такса смет. И като заговорихме за обществените поръчки, за мен огромно притеснение, като разглеждах договорите, как ще планираме ние следващата план сметка при положение, че договора за сметосъбиране в малките населени места изтича на 9 януари. Няма опция за допълнително продължаване, защото тази опция вече е изчерпана с 12 месеца. На март месец ще изтече договорът на консорциум за междублоковите пространства и за двете въпросът е има ли обявена обществена поръчка и ако няма, ние какви цени ще работим и не залагаме ли нова бомба за бъдещ период. Благодаря ви. Благодаря. Реплика? Да, Елеонора Никола. Тук ме подавате с ръка, тъй като те не се изписват там сега. Уважаеми господин кмет, уважаеми колеги, в никакъв случай, когато отправяме забележка от тази трибуна, тя не е насочена с цел дезинформация. Когато задавам въпроса за тези въпросни средства надзети, които получих добър отговор от новия директор на дирекция местни данъци и такси, това са въпроси, които хората отправят към нас. Не всички са информирани, не всички знаят как да процедират, не всички знаят как да се отнесат молбата. Така че този въпрос не е нито политически, той е почтен към хората и към общината включително. От друга страна, аз добре знам какво значи забатача на чистота. Пред мен е примера с господин Софиянски, чиято глава буквално отнесоха с натрупания буклук София 2005 година. Виждаме какво се случва с сегашния кмет в община София, така че последната грижа, която имаме, е да ви създаваме проблеми. Прав сте, че проблемите на кмета са и проблеми на гражданите в това отношение, така че нашите въпроси са добронамерени
и насочени към това да се създаде по-добър и по-почтен и по-прозрачен порядък. Аз лично в моя район съм изключително доволна от начина, по който фирмите вършат работата си. Така че, когато ви критикуваме, когато искаме от вас определени отговори, те не са насочени срещу гражданите и срещу вас. Всички знаем, един кмет пада най-лесно с през отпадъка. Същевременно знаем, че фирмите, които се включват в обществени поръчки, тангират към определени групировки. Благодаря. Да, кмета. Уважаеми господин председател, уважаеми колеги, вземам началото на своя разговор, отговор ще взема от думата на Елеонора Николова, наш кмет преди години. Ами това е начина. Информацията има в общината. Вие казвате, аз се чудя, на мен ми е интересно. Информацията има в общината. Съветника има възможност да дойде, да ме потърси, да потърси заместник кмета, да вземе информацията предварително и да направи работещи предложения. За всички искам да кажа, че по темите днеска, които обсъждаме и цял ден ни слушат, аз разговор с обсъждащите предварително не съм имал. Нито моите колеги. Елате, ще ви дадем информация, независимо дали са определящи, се определяте като хора, които подкрепяте управлението или не. Ще получите информация. Обаче, когато ние общуваме само на сесия и когато в изказването има едно дълго политическа, логическа връзка от начало за стъклени сгради, за всичко, Община Русе от Transparency International, от всички институции, от НСОРБ ги пращат да се учат тук за прозрачност и получаваме награди. Не знам в кой свят и къде сте били другия съветник и с кого си говорите за прозрачност. Пълна информация качваме непрекъснато, отчети всичко. Повече от това, ако дадете идея, още повече качваме. Наистина искам. Сега към господин Пазарджиев за техниката. Защото не може до нова година да се закупи и защото тя е за работа през лятото. Като сме гледали анализ откъде можем, включително господин Лазаров отговаря и за двата отрасъла. Нали? Реално това не значи, че техниката няма да се купи. Аз дори говорих с тях да се проведат процедурите под отлагателно условие за осигуряване на финансиране в следващия бюджет. Не означава, че ни трябва. Означава, че сега и да почнем да правим процедурата или ще я платим ноември-декември, или до година, а тя техниката, камиони за строителство и други машини не могат да я ползват зимата. Това е идеята. По отношение на изтичащите договори, защо не са пуснати поръчки? Ами да, става вече преход към следващата сесия, направо да говорим. Закона и наредбата и нормативните документи в страната изискват, и община Русе е готова, както и Столична община и много други големи и малки градове, да внесем нова наредба за нов начин на изчисляване на такса битови отпадъци. Като стане този дебат, ще ви разкажа какво ни костваше да я създадем. От последните дни и седмици обаче са разговорите ние, които водим, е, че може да има поредно удължаване на тази агония с данъчните оценки. Данъчни оценки, при които за апартамент 160 хиляди лева в Русе се плащат 18 хиляди лева данъчна оценка и върху тия 18 хиляди лева е налога, който ние сме най-големите престъпници, ако мръднем с промил върху 18 хиляди лева, а той струва 160 хиляди. Така че първо има страх държавата да си оправи данъчните оценки, ако ще го оставя на данъчна оценка, и второ не ни беше ясно ще влезе ли новия ред в действие или няма да влезе новия ред. За това изчакваме, защото едни ще са параметрите на обществената поръчка по единия ред, други ще са по другия ред. За това правих среща с народните представители, защото за мен остава наистина много важно да преценим колектива тук, дали да ви внесем наредбата за изчисляване на обем или на брой обитатели в помещението, или на корекции на наредбите по промилите. Ако внасяме по промилите, дали държавата ще има коража да пипне правилата за данъчните оценки, които са скандални, просто са скандални. Остава общините да се борят с разтварянето на тази ножица. Качва от една страна минималните работни заплати, а от другата страна държи вземанията на общините на миниатюрен минимум от преди 15 години определени данъчни оценки.
И за това ни е борбата, за това не пребързваме, дори с риск да кажат, че сме ги забавили. Аз смятам за себе си, че имам отговор и знам какво да ви внеса следващия месец. Но затова колегите не са качили обществените поръчки. Това мога да кажа в най-добронамерен тон. Заповядайте по всички важни теми. Нека това да е последната сесия, в която си говорим за първи път по тия важни теми на сесията. Аз съм отворен за диалог. Благодаря. Диан Нетков. Изказване. Благодаря, господин председател. Господин кмет, колеги, във връзка с развоя на дебата и с ситуацията също в София с боклука и с данните, които господин Милков каза, че ще ни са нужни десетки милиони за създаването на общинско предприятие за сметоизвозването, аз лично възнамерявам за следващото заседание да вкарам материал, с който Общинския съвет да задължи кмета и администрацията да направят предпазарно проучване колко камиона чисто нови ще трябва за сметосъбирането, колко резервни такива, колко съдове за боклук и така нататък. Защото по моя сметка за града трябват 5 камиона, плюс 2 резервни 7, по 500 хиляди са 3 милиона и половина. Твърде сме далеч от 10 милиона. Благодаря. Пламен Рашев. Господин председател, господин кмет, уважаеми колеги, може би избързах за изказване, реплика можеше да дам на господин Нетков, но смисълът е да, може би трябва да се направи един такъв анализ, защото ние преди време, 9 години, тръгнахме за обществения транспорт и той стана общински. От едно дружество влязахме в общински транспорт и всички ние тук знаем какви проблеми и трудности и може би продължава и ще продължава да имаме, тъй като това е субсидирана дейност. Изобщо за обществения транспорт и за честотата са двата темела, на които на практика е стъпило едно управление и всички граждани на тези комунални дейности основно обръщат внимание при всяко управление, както на администрация, на кмет, така и на Общинския съвет. И за това много внимателно трябва да се обръщаме към другото, казахме за транспорта, който е субсидиран, но тук ние говорим за услуга. Услуга чистота. И тази услуга е заплаща всеки един. Колкото по-справедливо е това направено, чрез замърсителя плаща, толкова по-добре. Докато не е направено, трудна работа, ще се въртим в един кръг доста сложен. И в този смисъл продължавам, защо държавата е длъжница. Държавата държи монопола за те наречените цветни контейнери. Вие виждате, че ако има повече такива, и разделното събиране ще даде по-голямо отражение. Оттам ще се намали и общата цена на услугата сметосъбиране. Ние в момента сме с вързани ръце, тъй като е монопол на държавата на две фирми, които да са оператори за тая дейност. А пък всъщност има възможност това нещо на първо време, цветни контейнери, да има и общината като възможност също да слага. Така че нека да бъдем изключително внимателни по отношение именно на чистотата. Тя е нещо, което ще даде много повече средства от тези, които акумулираме собствените средства и вместо да даваме 30-40% от бюджета събран за други дейности, именно за чистота, нека ги използваме в правилна посока за други дейности, а това става само с едно правилно функциониране на системата, за която коментираме. И в този смисъл призовавам да сме изключително внимателни, когато говорим за чистотата. Благодаря. Благодаря. Искрен Веселинов. Реплика.
В интерес на истината смятах да направя реплика на господин Нетков, но тъй като бързо беше взета думата от колегата преди мен, ще направя на него. Той също се включи в темата, така че носи. Но аз съм изключително за темата да започнем да говорим сериозно за общинско предприятие и за създаване на мощности, свързани с чистотата в община Русе. Факт е, че в момента имаме изключени определени договори, че те трябва да изсекат, но ние тези мощности трябва да ги създаваме постепенно и систематично. Не е някаква наша фикс идея да питаме за камиончетата, защо не се купуват. Не, ние трябва да увеличаваме броя техника, това трябва наистина да бъде приоритетно и прямо поне почистването, да речем, на тези незаконни сметища бихме могли да го поемем. Със всяка следваща година, според нашето убеждение, трябва да се увеличава този капацитет, за да може след 3 години, примерно, когато изтекат основните поръчки, когато вече ще бъдем собственици на контейнери, да не забравим, който е един много сериозен разход, нали, да можем тогава да смятаме колко камиона ни трябват и така нататък. Така че аз предлагам наистина да го проведем този дебат, може би първо в един по-тясен кръг, не в заседание на Общинския съвет, да направим някакъв график, защото това, което се случи в София с многократното увеличение на парите за смет, ни чака всички нас. И не е панацея замърсителя плаща, защото тогава замърсители ще се окажат майките с малки деца и всички останали, които са по-големи семейства, и всъщност всички ще бъдат недоволни в този град. Трябва действително да помислим за преосмислене на системата, която прилагаме, и за събиране, разбира се, на таксата смет, който закона ни задължава, разбира се, както господин Кмета каза, но и за това, което ние можем да оперираме като дейности и съответно да намалим по този начин разходите. Благодаря. Не. Кмета на общината. Уважаеми господин председател, уважаеми колеги, хубаво е човек, когато взема решение, да опростява уравнението, но не трябва да разсъждава опростенчески. Няма да казвам имена, защото не е толкова... Аз на времето бях обяснил, че не може да се управлява от сайта мобилен, нещо подобно се получава в момента. Готов съм, тук са еколог, имаме професор, директор на дирекция, заместник кмет има, други колеги, да седнем да обясним как се формира план сметката за отпадъци, защото не е толкова просто. Това нещо е много важно да ви го кажа. Второ, няма кмет, който да не иска такава дейност, засягаща стотици работници, да е на общинско предприятие. Просто защото е шеф на общинското предприятие. И вие правите в момента услуга на кмета, който е заявявал многократно, че е грешка огромна и престъпление. В момента, в който дейността от общинско предприятие за сметопочистването е станала част. Само тук ще ви кажа, че това, което гледаме в 2 района в София, ми се струва така като лош сън, като кошмар. Какво ще се случи в момента, в който започнем, да не стане докато си предвидим сумата за контейнери и камиони, да си чистим смета, докато си ги купим. Нали, да не се получи нещо подобно. Защото, пак казвам, така е сложена дейността, че закупуването изобщо не е само на няколко камиона, които внасят няколко фирми, и на хиляди контейнери, които също внасят само няколко фирми. Нека да направим всяка дума да бъде премерена, за да не се създаде риск, защото с такова нещо създаваме в момента риск. По отношение на замърсителя плаща, в момента, пак казвам, изчисленията са стряскащи, защото ако се въведе, това ще създаде напрежение точно в местата, където хората плащат в момента ниска такса, а живеят много хора в крайните квартали. Но това, пак казвам, работенето срещу приходите ще ни в дългосрочен план ще ни постави в неразрешим проблем. В момента по план сметката общината събира 15 милиона за чистота, разходите са 25. До година минималната работна заплата се качва. Друго важно нещо, което трябва да имате вие и гражданите предвид. И към момента има свободни места за косачи. Господин председател, ако трябва да спра да говоря. Да.
И в момента има свободни места за косачи, за резачи, за работници в чистотата. Само че на минимална заплата вече хората никой не иска да се захваща за такава работа. И от тук ние трябва да си направим много точно сметката. В чистота, както в други европейски държави, трябва да започне да се плащат съвсем различни суми на работещите, на ръчниците. Защото метенето, косенето, това е ръчна работа. И там е най-трудно. По отношение на правените бележки за цветните съдове. Искам да ви кажа, че общината не плаща за цветните съдове. Те са разположени от една столична фирма, на която държавата плаща пари от всяка опаковка, която таксите, с всяка опаковка, която ние купим на стока, държавата събира през опаковките такса. Тази такса се дава на две големи фирми, които работят. В Русе едната. Проблемите какви са? Първо, че те не почистват всеки ден съдовете. Второ, не почистват регулярно около съдовете, така наречен едрогабаритен отпадък. И се налага ние да почистваме за това, и това не е правилно като система, защото първо ние почистваме и около тях, защото гражданите не ги интересуват. Те ми пращат снимка на съдове за разделно събиране и казват, не сте си свършили работата. И тук престъплението е голямо, защото хората в общините един път плащат през опаковката продуктова такса за опаковката и втори път през таксите битови отпадъци плащат на общините си да изчистят и това, което не са чисти от продуктовите такси, от фирмите. Така че много точно се каза и това. И аз ви го разказвам, за да го знаете, защото е така. Таксите и продуктовите трябва да се разпределят на общините. Общините трябва да правят разделното събиране, за да е пълна системата и да отговаряме за всичко, а не така на парче. Благодаря. Благодаря. 1 час и 15 минути дебат. Реплика. То трябваше, 1 минута имаше преди почивката да пуснем точката. Благодаря, господин председател. Господин Милков, само една реплика бърза. Ако нас не е страх да предприемем някакви действия за това, че фирмата евентуално може да спре да се изпълнява договор за сметопочистване и извозване, ние винаги трябва да стоим в този страх и никога да няма общинска такава. Благодаря. Така, благодаря. Реплика. Добре, дай знак. Не, те не са отбелязват. Те не са отбелязват. Да, Богомил Тодоров пише. Той е там. Да, заповядай. Сега, дайте... Моля за тишина. Моля за тишина. Уважаеми господин председател, уважаеми господин кмет, уважаеми колеги, ще бъда много кратък. Харесаме това, че кметът вече започва да казва, че не най-доброто управление са общинските предприятия. И аз ще ви дам 2 примера в това. В справката, която имаме, не знам дали е гледана от Mobile.bg или от някъде другаде, но откъде ги взимаха тези стойности за товарен автомобил самосвал с двойна кабина до 3,5 тона, 2 броя за ОП комунални дейности на стойност 390 хиляди. Второто перо, самосвал, който е много необходим за комунални дейности, за 360 хиляди. Интересни цифри за общинското предприятие. Благодаря. Благодаря. Няма други желаящи за... Нищо не се отбелязва. Реплика, заповядай. Заповядай. Дигайте ръка, защото тук... Господин кмете, излязах да благодаря, че за пореден път вие обучавате общинските съветници, че те не са запознати. Това е много добре. Явно имаме кмет, който наистина е много добър и е запознат с всичко. Мисля, че всички тези общински съветници, които са в тази зала и те са избрани от гражданите, имат право да се споделят тяхното мнение. Той, че на някой не му харесва и че трябва тук някакъв тон да държите на хората, които са избрани от народа,
някак си на мен не ми харесва. Така, да преустановяваме. Няма предложения, някакви конкретни направени. За промени гласуваме точката. И 3 реплики станаха. Гласуваме точката. За, 9 против, 3 въздържали се. Точката се приема. Следваща. Заповядайте обяснение на отрицателен вод. Час и 20 дебатираме тая точка. Вие заявихте много ясно какво ще бъде и групата. Заповядайте. Аз използвах докато вървите. Уважаеми, моля за тишина. Уважаеми русенски данъкоплатци, всички вие, които си плащате такса смет. Защо гласувах против, въпреки заплахите от страна на кмета? Няколко причини. Първата причина се крие в Закона за публичните финанси, в член 20, където са посочени принципите, чрез които се харчат вашите пари. Икономичност, ефикасност, устойчивост и законосъобразност. Втората причина се крие в наредбата за план-сметката, която е приета с постановление на Министерския съвет номер 93. Там ясно е казано в член 3, че план-сметката, която ние сме приели, е документ, чрез който се осъществяват процесите по планирането на всички разходи. Тоест, извън тая план-сметка няма как да се планира. А в член 4 още по-конкретно е казано, че общините осигуряват съответствие между план-сметката да се уважаваме взаимно и актовете, с които се урежда изпълнението и финансирането на услугите по събиране, третиране и чистене. Тоест, всяка дейност, която се предприема в общината, трябва да съответства точно на план-сметката, която ние сме приели. Всичко друго е нарушение. Освен това, по повод на прозрачността в същата наредба, в член 18 ясно е посочено. Ама ще ми губят от времето. Така беше, аз не знам. Ако пазите малко тишина, аз мога да говоря силно. Говорил съм на ученици. В член 18 на наредбата е казано какво трябва да се публикува на сайта на община Русе и то в отворен машинно четим формат. Подробно е описано. На нашия сайт тази информация липсва. Разберете. Вижте наредбата член 18 колко неща трябва да ги има. И отдолу пише в електронно четим вид. Такова нещо няма на сайта на общината. И почти съм към края си. План-сметката, рамката, както знаете, е 24 милиона. Минали са 9 месеца и са изхарчени 18 милиона. Колко има до края на годината? 3 месеца и 6 милиона. Защо трябват още 2 милиона и 600 хиляди? Аз не съм убеден и затова гласувах против. Разбирате ли? 6 милиона има още и 3 месеца. И трябват още 2 милиона и 600 хиляди, при това те не са осигурени всичките. Да, благодарим. Всичко това искаме да гласуваме нещо, което според мен вносителя казва, че е прогноза. Не е сигурно дали тия пари ще трябват, но ние ще ги осигурим. Затова гласувах против.